Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ник от Радио Хоп и най-накрая дойде вашето толкова чакано интервю. То вече е факт. Казвам добре дошла на Нели. Здравейте! Здравей, Нели, представи се на слушателите ни. Казвам се Нелина Иванова, на 17 години съм, от град Панагюрище и главно се занимавам с социални мрежи. Как те наричат обикновено? Наричат ме Нелски или Нелс. Опиши себе си най-точно с 3 думи. 3 думи са малко, може би, но да кажем добродушна, самостоятелна и амбициозна, например. Какво би променила в себе си към днешна дата? Към себе си определено бих променила това да не се доверявам толкова лесно на хората, защото поне според мен почти всички са с маски. Чай или кафе? Може би чай, въпреки че последната една година до някъде е почнах да пия кафе, но по-скоро чай. Сандвич или супа? Сандвич по-скоро. Коя е любимата ти храна? Като любима храна определено абсолютно всичко сладко, но най-вече бял шоколад. Какво винаги носиш у себе си? Моята зависимост е именно телефона. Кой номер обувки носиш? Нося 38 номер. Кажи ми твоята любима песен и съответно любим жанр. За жанрове харесвам абсолютно всички жанрове и може би в момента любима песен ми е на Били Айлиш, Белли Ейдж. Въпреки че дори не е нова, но просто ми е една от любимите. Сама или с компания? Последната една година осъзнах, че най-приятната ми компания съм самата аз и не ми е нужно да имам много хора в обкръжението си, за да съм щастлива. Нужни са 2, 3, 4 човека, но да знаеш, че си истински и винаги ще са до тебе. Имаш ли си хоби? Имам доста хобита. От малка рисувам, пея, тренирам волейбол и да си контент креатор преди професия и едно хоби все пак. Спомняш ли си първото влюбване? Спомням си го, но предпочитам да не коментирам. Да бъдеш контент креатор или инфлуенсър и хората да се забавляват с видеята ти е твоя мечта. Може ли да кажеш, че трябва да следваш мечтите си? Винаги съм обичала да снимам за социалните мрежи. Още преди да бъде TikTok, то казваше се Musical.ly, за тези, които не знаят. И винаги съм си мечтала чрез моите видеа да помогна по някакъв начин на хората или поне да ги накарам да се усмихнат по някакъв начин и да следват мечтите си. Участваш в уеб сериала и филма драма. Харесва ли ти да бъдеш актриса? Определено много ми харесва. В началото доста се притеснявах, защото е ново нещо, за първи път ми се случва, но преодолях някакси притеснението. Пък и се запознах с уникални хора, които определено мога да ги нарека приятели. Обмисляш ли да продължиш с това и защо един ден не стигнеш до Холивуд? Никога не съм смятала, че ще участвам в такова нещо и то с тези хора. Но ето, очаквай неочакваното буквално. И определено съм готова да се спусна в още много други проекти, дори по-големи. Какво мислят близките ти, родителите ти за това, с което ти се занимаваш? Те не са особено запознати с това да си инфлуенсър и дори да бяха запознати, в момента поне са доста скептични. Особено да участвам в сериал, бяха доста скептични. Буквално думите им бяха: как така ще ходиш без да познаваш никой? Но аз съм много по-упорита и каквото си поставя за цел го правя, дори да не са били съгласни с много неща. Аз знам кое е добре за мен и кое не. Може да не са ми позволявали много неща, да са ми казвали: спри се с тиктоци, остави малко този телефон. Просто не съм им обръщала внимание, но сега осъзнават колко по-различно седят нещата. Постоянно правя някакви реклами за различни брандове и ходя по събития и осъзнаха, че да си контент креатор не е само да си седиш на телефона по цял ден и да снимаш някакви видеа, изисква наистина много труд. Какви са доходите на един контент креатор и заслужава ли си това? От тази професия определено можеш да си изкарваш много добри доходи. И хубавото е, че няма нужда да работиш от 8 до 5, например.
А го правиш когато решиш, го правиш за кеф. И нямаш шеф, който да те контролира, да те навиква и според мен поне определено си заслужава. Професията ти има наистина много хубави черти, но какво може да кажеш на хората, които смятат това, което правиш за глупост и един вид безработица? Как може да ги опрекнем? Винаги ще има хора, които ще хейтят, няма да те харесат, но определено при мен почти няма такъв тип хора. Гледам да има само позитива в моите акаунти, дори да има малко хейт, аз изобщо не му обръщам внимание, тъй като това е над мен и аз изобщо не се засягам. А сега кажи на слушателите ни защо винаги трябва да следват мечтите си. Следвайте мечтите си, винаги се стремете да бъдете най-добрата версия на себе си, правете това, което обичате. Трудно ли беше да постигнеш тази твоя мечта, да бъдеш инфлуенсър и колко скъпо ти струваше това? До някъде ми беше трудно, защото бях абсолютно сама. Родителите ми не разбираха с какво се занимавам, мислиха за глупост и на мен ми се налагаше да се оправям с абсолютно всичко сама. Пътувам постоянно до другите градове с автобуси, трябва да ставам в 3-4 през нощта, за да отида на някое събитие, например, и се разправям с супер много неща сама, но дори и сама да съм, справям се с абсолютно всичко. И скъпо, ако става въпрос за някакви пари, ако трябва да бъда честна, по-скоро не. Какво е чувството, когато видиш колко фенове имаш? Това чувство просто не може да се опише. Уникално е да дойдат дечицата, да те гушнат и да ти кажат: беше ми мечта да те срещна, обичам това, което правиш, много ме вдъхновяваш. И това чувство просто ми стопля душичката и много обичам абсолютно всички деца. Какво послание ще оставиш на нашите слушатели? Ще го повторя отново, но не се стремете да правите неща за популярност. Достатъчно е да правите това, което обичате и сте красиви сами по себе си. И никога не се отказвайте. Кажете си: аз ще успея и то ще стане. Правете това не за да сте известни, само защото ви доставя някакво удоволствие и го правите с цялата си любов, кеф и всичко. Нели, благодаря ти искрено много за това интервю. Пожелавам ти много успехи, все напред и нагоре и всичко най-хубаво. Най-вече здраве за теб и близките ти. Благодаря. Хайде, чао, чао. Чао. Скъпи слушатели и зрители, изберете коя да бъде следващата личност на hopradio1@gmail.com. Аз бях Ник от Радио Хоп и до следващият път в следващият епизод. Последвай Нели Иванова и нас, Радио Хоп, от линковете посочени в описанието.